Ако си майка и търсиш начин как да изпиеш кафето си на спокойствие, гледай това видео до край. Не е спонсорирано, просто ти даваме идея как да забавляваш детето си за поне половин или един час и да има спокойствие и радост вкъщи. Сега ще видиш това магическо нещо. Пълниш го с вода и тя започва шоуто сама. Това не е само играчка. Това е тиха революция за майки. Не пропускайте да вземете тази играчка за вашите деца. Патенца ли, мамо? Да ги отворим ли да видим как плуват патенцата? Хайде да ги отворим. Ето и какво съдържа този сет. Има ваничка, в която се налива около литър и малко вода. Имаме няколко декорации за ваничката. Една много симпатична палмичка, която се сглобява супер лесно от 2 или 3 части, мисля, че беше. Да, 3. Слага се по средата на ваничката и в нея с малката лъжичка се налива вода или може да му дадете някакво малко канче или чашка. Супер много се забавляваше. А на самата палмичка, виждате, има и като парзалчица, по нея се пуска и водата. Накрая ще видите и Алексчето как си игра. Останете до края на видеото. Има 2 въдички, с които да лови патенцата. 6 патенца, които плуват във ваничката и 2 лъжички. Едната е надупчена, с която може да хваща патенцата, като ги нагребва и да изтича водата, а другата лъжичка с нея да сипва в палмичката вода. Ето ги и 2 оградки има, като горе в 2 малки басейнчета може да слага също патенца. А тук вече слагаме патенцата, ще налеем вода и ще видите забавлението. Алекс беше толкова щастлив, толкова дълго време си игра. Тук сменя и песничките, работи на батерии и така си спестявате поне час спокойствие, за да имате време да изпиете кафето си. Бутончетата са гумирани и няма никакъв проблем дори да попадне вода върху тях. Ето как налива вода, учи се на концентрираност и точност, сипва много добре вода в палмичката, а щастието му просто не мога да ви го опиша през видеото, но сами знаете децата колко много обичат да играят с вода, а на нас патенцата са ни просто любими. Така детето ви тренира концентрация, моторика и търпение. И моето също. Вода, патета и щастливо дете е равно на какво? На спокойна мама. И сега мога да си изпия вече кафето топло. Звучи като мечта, но повярвай ми, наистина е реалност. Всеки ден е по-лек, когато има вода и усмивки.